квалификацията за световно първенство, която е от 22 август, започва в град Ротердам, Холандия, е задача номер едно и правим всичко възможно да се класираме по най-добрия начин за световното първенство. Втората задача, това е европейското първенство края на септември в Азербайджан. Сега всичко е насочено към тази квалификация в Ротердам, защото там участват 6 отбора, от които 6 отбора няма слаб отбор. Имам на предвид, че Холандия като домакин е един от основните фаворити. Нашият български отбор също е фаворит, защото сме поставени и избрани от домакините да играем на последен матч с тях и това показва, че не уважават. Но да не забравяме отборите на Белгия, които по нищо не отстъпват на Холандия и България, отборите на Чехия и Словения и Гърция. Гърция, колкото и да го подценяваме като отбор, само това мога да кажа, че спечелиха гейм срещу отбора на Русия в предварителната квалификация, която се игра в началото на май месец. Започнахме подготовка от 1 август. Времето е доста, бих казал, недостатъчно, но това важи за всички отбори. И сега сме вече към края на втората седмица. Третата седмица сме предвидили 2 контролни срещи с националния отбор на Русия в Москва, където ще премерим сили с отбора на Русия и ще си направим последните изводи преди да започне квалификацията в Ротердам, Холандия. Сега се борим на втората квалификация, вместо да се готвим направо за европейско. Единственото, което трябва да мислим много настоятелно да гледаме за мачовете с Белгия и Холандия, тъй като Холандия са в топ форма в момента, идват от много силни мачове на Гран При, финали. И са в страхотна игрова форма. Трябва да внимаваме и да се подготвим много. Естествено, да се класираме, нямаме друг шанс. Настроение в отбора има, всички са настроени позитивно за тази квалификация. И естествено, тези неща, които треньора спомена, когато се изчистят, мисля, до края на седмицата, отбора в цялата си сила ще започне мачовете с Русия и след това мачовете с Холандия. Убедено сме за това, че ще се класираме, защото там се класират първите 2 отбора, не само първи, както беше тук в София. И за мен ще бъде голяма радост, ако успеем наистина по най-убедителен начин да се класираме и да покажем, че наистина сме отбора.